кажем, Мирка с 4 тона. Да. Добър ден, приятно ми е, казвам се Ивайло Иванов Кантона. Аз съм новия водещ на предаването, което е за купата Verso Travel Cup, с специални гости, представител на близо, аз наблизо на Verso Travel Петър и на господин Пламен Божидаров. От днес вече аз ще вода предаванията за купата, като единствената ни е цел, освен представянето на отборите, е и засенчването на другия водещ, господин Богомил Маринов, мачката. Добър вечер, добър ден, т.е. связал вечер. Вече, една минута вече Кантона води и е уникален водещ, сменяме мечката, 100% вече. Футбол Фейрплей с Ивай Иванов Кантона. Подписваме да. Много дълго. Сега искаме да кажем защо той е днес е водещ. Единственият човек в София, който има две купи на лигата, от изиграни три, и сега се запътил към трета. Трево. Сложим още една звезда на фанелките. Точно. За купата. Да. Извинявай, че прекъсне вие сте. Ими аз предлагам да изтегнеме жребия, да влизат отборите. Добре, аз имам едно предложение. Ама чакай сега да се върна. Вчера нещо не ми харесате много, бе. Отпуснати ли нещо бригада срещу Телерик? Наделах се Телерик, но не ми смачка. Те си бяха ни изпачкали. Лекичка резултата лъжа. Изпуснаха си момчетата. Не беше доволен след края на двобоя. Защо? И аз съм максималист и исках да победиме с разлика. Убедително да се страхуват другите отбори. Направихме голяма крачка, върнахме основен футболист като Лекето, който се отчете из гол. Който е любимец на нашата операторка, да кажем. Той не е само операторката. Той е на докторката и на половината женска аудитория. Красив, красив, красав. Манекенче. Мало манекенче, да. Какво може да кажем на господин Георгиев за мачовете, които си изиграха? Така горе-долу ги хванахме в една права колонка. Единствено имаше тройен знак на стабилните и на паса. Да, кой трябва да приема залозите за тези мачи. Са доста добре се правим с този 100%. Да, така е. Моето мнение е така като наблюдател, който успех да гледам четирите мача, че най-добре се представиха, говорим от трите фаворита, както ги казвам. Изключваме стабилните и паса, които направиха уникален мач. Много фейрплей, искам да ги поздравя и двата отбора. От кога беше? От Аляска до Сърдитска Арабия са ги гледали. По Ал Джазира вчера, много хубав матч. Там вече нали, не знаехме кой ще победи, коефициентите бяха равни. Но смятам, че малки страсти се представиха най-добре от водещите отбори, които играха така с спрямо класирането. По-изявени, т.е. те са по-изявени. Другите бяха от третото или от отбор от Айти шампионата. Чичо, ти също така малко като вас, леко подценяване може би имаше. Ти как ги видях така като резултати? Като резултати аз съм изненадан от победата на стабилните 4-1. Като резултат. Значи като крайни избил. Та двойните мисля, че е нормално се свърши. Значи, честно да си призная, съм впечатлен на тази година отбор на малки страсти. Играят много съсредоточено момчета, всеки има. Дори не съм очаквал, че ще бъдат толкова натрали в класирането и да си до този етап на купата. За останалите отбори, те са редовни участници на толкова натрали в турнирите и по-така леко ги приемат мачовете. Рутинни победи да, са чичо си бригада, може би без някакво напрежение, за да няма да се съдиш на твоите съотборници. Просто те си знаят кога да играят на 100%, на 50, на 20, обиграват. Тях е един нормален матч с това. А доколкото малко се трасти, са си поставили сега някаква цяло да стигнат финал, да спечелят и играят със съсредоточено от всяка минута. Добре, да кажем кои четири отбора са. Бригада, Чичовци, Стабилите и малки се расти. Все отбори от английска неделна лига. Къде отидате? Съботната, айте шампионата. Ама Вила Марк другото нямаше. Ти с кой ще играеш другото нямаше? Не с Вила Марк. И ти го вземеш сайдите, така по сбригада, вече няма ти интерес. Искам да направим с трети отбор, да е спечел още веднъж. Рекордите на Гинес влиза като до всички турнири, той е да взема по нако. И Алея на Слава, тук ще сложим, на мен и дружба има. До степ като има. Добре, на Балкал Сарена. Да кажем сега как да изтегнем жребия. Аз предлагам
да не е първа срещу втора, ми да изтегнем едната топка, един е полуфинал, първи, после другия и вече ти има да съперните. Става. Добре. Мене ти ли тогава? Това след за теб. Да. Кажеш, уважаемите зрители, че сме излагани. Ема тук да те са дебли всички четири добора, то ти да ги стеглиш. Бригада! Господин Георгиев, следващи. Бригада. Това, сега теглиме не съперника на бригада, нали? Просто да, теглиме другия рък. Това е малко по-интересно. Пътища, само малки страсти. Бригада няма да играят. С малки страсти. Бригада няма да играят срещу... Малки страсти! Бригада няма да играят срещу малки страсти. Ето, бригада, малки страсти. Я да видим сега... Много ме обичат и двата говоря. Чичовци или стабилните ще играят срещу бригада? Стабилните. Стабилните ли си? Но ако стабилните просто да играят един матч, ако си играят и постъпите. Фека стабилните срещу бригада, култовия полуфинален двобой. И остава сега чичовци срещу малки страсти. ПФК Чичовци. Чичовци, малки страсти, бригада, стабилните. Еми, искаше малки страсти така преди мача си, преди мачовете вчера си говорихме, че ако се класирате малки страсти. Ама аз мисля, че и четете отбора са. Сега не искаш извадим коефициенти за битката. Почваме да залагаме, но всичко ще е радно, може би. Като бригада, може би, като носител на коефициент. Ще ма лекта. Приоритет. Може би. Сега, ако искате, може да се разбереме, в събота играете, в неделя играете за първенство, но право се води за първенство. Ето, ами ще я да направо и за първенство и... Ага. Да не е в неделя. А сега съм сигурен, че ще почнат сега обаждане от страна стабилните. Вие да ни пуснете за първенството, ние за купата. Ще има ли нещо такова? Не. Ние винаги играме в ферплей. Показвате го като бихте чичо. Да. Сега ще бием и стабилните. Ако не знам, първенството за купа. Един от двата мача е наш, да не кажа и двата. Идеално. Тоест направо те стабилните, като чуят бригади, ще приключваме с другото футбол. Така ли смяташ? Така смятам. Имаме да си връщаме и сме напълно мобилизирани да ги победим. Аз нямам от тия четири отбора фаворит. Моят фаворит беше Телерик вчера, но бригада ми разбрали настроението. Аз ви харесвам коректен отбор, мой приятел, но лоши реби може би си имам. Имаха шансове, но така се получиха нещата. Вашия коментар, господин Георгиев. Аз се надявам да бъдат чичовци бригада в отделните срещи. А, вие сте го нагласили вече като финал, че вие организаторите. Се надава. Да, ясно, да. Така е, мисля, че чичовци бригада на един финал ще е страхотно. И само преди да теглим жребия с теб си говорихме, че виждам като жребия миналата година шампионска лига, Реал и Барса. Двата отбора бяха фаворити, а накрая немците отидаха. Да не стане само стабилните и малки страсти си играят в финала. А големите отбори... Чичо си бъде, ще ги почерпим по-червено. Да. А ти си позитив, че да бъдем. Само искам сега да задам един въпрос тук в ефир. Идват фенки и специално викат, къде е този красавец, като това, какво става с тебе? Ние сме приятели, не да не викаш мога да помогнем и не. Как се справя с толкова много жени? Не знам как. Лежат медицината е напреднала. А, медицината, добре. Вяги такива. И вяги, други. Това не бъде да казваме какво. Ясно, е добре, ти си най-сен пак, бъде. Значи аз ако имах две купи и титула като тебе и така нататък, ще аз да може би да имам такива. А фенки обаче. Верно, трябва и те тръгват напред, нали? Бе, те си тръгна. Особено в бизнес лигата с Конопис. Бизнес лигата няма спирен там. Ой, Елен, ти да провали на нощ. Да, по-времето, да. Да, става купа на съсипа. Не, просто бяхме казали на съдите, нали? Не може да един отбор само да бие. Той така се случи с Вилмар, това съм сега. От сега да го кажем, но си мисля, че са големите ръката. Добре, благодарим на нашите гости, т.е. аз съм гост на водещия
Иванов кантора. На спонсора Версо Трава, нали пак казваме, голямата награда. Остров Тасос Уикенд. Като лекето, ако стане първи, ще му разреша да взема оператор. Защото нали, да го снима се пак, готи мъж трябва. Обещаваш ли? Да, обещавам, да, защото ти е някой грозните гъркини ще глотнат, поне има по-кой българки. В сряда, следващата сряда, ще бъдат двубоите. Разбира се, пряко по близо ТВ. Но до сряда, разбира се, ще може да гледате доста дербита по близо ТВ от английска неделна лига. Бригада и стабилните ще играят матч за първенството, който може би така ще реши доста от въпросите за титлата, специално за стабилните. Нещо заключително думи, господин Водич, да кажете, освен че ще сменете мачката. Заключително и искам да благодаря на съдиите за коректното отношение спрямо купата, които ръководят. Надявам се и следващите два кръга така да се получи. Да призова отборите за един фейерплей, защото все пак се забавляваме. Нервите са излишни. Има нерви, но нерви в рамките на играта. И успех на всички отбори. И най-силният да победи. Мерси. И очакваме трета звезда на кантона. Благодаря ви и успех.